Здравейте! В това видео ще ви представя дигиталните уроци, които образователната платформа MozaLearn предлага. Те комбинират преимуществото на учебниците, дигиталните инструменти и проектно-базираното обучение. Могат да бъдат намерени в софтуера на MozaBook и в уебсайта на MozaLab. В MozaBook от медийната библиотека може да разгледаме списък от дигитални уроци и да изберем урок, който ще се отвори в нов раздел. В MozaLab те се намират в основното меню, групирани се спрямо учебния предмет, с който са свързани. Ако изберете синия триъгълник в левия ъгъл на урока, ще получите информация за него, като кой го е създал и редактирал, учебни предмети, с които е свързан, ключови думи и сходни уроци по-долу. Всеки регистриран потребител с безплатен акаунт може да разглежда по 5 урока седмично, но тези с подарък горе в дясно не се броят, защото те са със свободен достъп. Зеленият триъгълник с флаг сигнализира, че урока е нов, като всички нови уроци могат да бъдат намерени в раздела Ново. Нека разгледаме един урок заедно. Обикновено той започва с мотивирано и интересно въведение към темата и списък с подтемите, които са разгледани в него. Те могат да бъдат използвани като навигация, така че да разгледате само частите, които ви интересуват. С какво дигиталните уроци са по-добри от обикновения учебник? Те освен, че съдържат основна информация по темата, която разглеждат, а и 3D сцени, видеа, изображения, хипервръзки, задачи и дейности с цел по-добро усвояване на материала. Уроците могат да бъдат използвани от компютър, таблет и мобилно устройство, като ви трябва само браузър, в който да бъдат отворени. Благодаря ви за вниманието и се надявам да съм ви била полезна.